Какво представлява задочното лечение? Представете си, че живеете в Лос-Анджелис и току-що сте научили, че майка ви, която живее в Ню-Йорк, е болна. Майка ви не присъства физически при вас, но вие можете да се молите за нея. Отецът, който е в нас, върши всичко. Съзидателният закон на разума, подсъзнанието, е на ваше разположение и ще свърши всичко. Той реагира автоматично. Вашето лечение има за цел да индуцира вътрешната реализация на здраве и хармония в мисленето ви. Тази вътрешна реализация, действаща чрез подсъзнанието, се осъществява чрез подсъзнанието на майка ви, тъй като съзидателният разум е единосъщен. Вашите мисли за здраве, жизненост и съвършенство действат чрез единосъщното универсално субективно съзнание и активират един закон от субективната страна на живота, която се проявява чрез тялото като лечение. В принципа на съзнанието няма време и пространство. Съзнанието, което действа чрез майка ви, е едно и също, независимо къде се намира тя. В действителност няма задочно лечение, което да противопостои на прякото лечение, защото универсалното съзнание е вездесъщо. Вие не се опитвате да изпратите мисъл или да задържите мисъл. Вашето лечение е съзнателно движение на мисълта и докато осъзнавате характеристиките за здравето, благоденствието и релаксацията, тези качества ще бъдат въплатени в битието на майка ви и ще последват съответните резултати. Ето един типичен пример за така нареченото задочно лечение. Напоследък една наша радиослушателка в Лос-Анджелис се е молила за майка си в Ню-Йорк, която била получила коронарна тромбоза. Лечебното присъствие е точно там, където е майка ми. Състоянието на нейното тяло е отражение единствено на нейните мисли, подобно на проекции на сенки върху екран. Знам, че за да променя образите върху екрана, трябва да променя прожекционната лента. Моето съзнание е прожекционната лента и сега аз прожектирам в моето собствено съзнание образа на цялостност, хармония и съвършено здраве за моята майка. Безграничното целебно присъствие създало тялото на майка ми и всичките й органи в този миг се просмуква във всички атоми от нейното същество и през всички клетки на тялото й се лее река на мир и покой. Лекарите се ръководят и насочват от божественото начало и който от тях да докосне майка ми, ще бъде воден от правилното начало. Знам, че болестта няма собствена същност. Ако имаше, никой никога нямаше да бъде излекуван. Ето сега аз се сливам с безкрайния принцип на любовта и живота. Аз вярвам и повелявам да се възцари хармония, здраве и мир, които в този миг се проявяват в тялото на майка ми. Тази жена се молила по този начин по няколко пъти на ден и само след няколко дни майка й се възстановила по забележителен начин за голяма изненада на лекуващия лекар. Той я поздравил за голямата й вяра в силата на Бога. Заключенията, постигнати в съзнанието на дъщерята, са задействали съзидателния закон на резултата от към субективната страна на живота, която се проявява в тялото на майката под формата на съвършено здраве и хармония. Онова, което дъщерята изпитала като истина по отношение на майката, било получаване едновременно и от майката.